Под интелект се разбира способността да се възпроизвежда, структурира и преработва материала на по-рано придобитите знания в нова ситуация. Формата на интелекта включва две групи психопатологични явления – дементен синдром или деменция и умствена изостаналост. Деменцията е синдром, дължащ се на органично заболяване на мозъка, обикновено хронично или прогресиращо, и представлява упадък на интелекта, който преди е достигнал някакво равнище на развитие. Поради това деменцията се означава и като оглупяване, увреждат се различни инструменти и функции на интелекта, като памет, мислене, разбиране, смятане, възможност за възпроизвеждане и език. По дефиниция съзнанието е ясно, но деменцията може да се комбинира с различни синдроми, включително и такива с помрачение на съзнанието. Деменцията трябва да се разграничава от тъй наречения псевдодементен синдром, при който може да се имитира оглупяване поради психомоторни и емоционални фактори, например тежки депресивни разстройства, без да има такива, или дисоциативни разстройства.